Здравейте, дами и господа! Мисля в днешния епизод на Clash Royale първо да направя една битка. Кажете харесва ли ви дека в коментарите. Така, сега да направим битка. Ай, той е 8 левел. Така, пускаме му Goblin Hut. Ай, между другото не ще направя чаленджа с почти full Goblin дек. Да видим какво ще стане. Така, сега балончето му изцепне гъзо. Сега той ще ми го спре с миния хор. Мисля. С Пьер Гоблин. Така, добре, стабилен демидж. Така, нека сега си купим Гоблин Хута, за да го пречкаме този. Така, нека си пуснем. Хората я стигне тук и нека си пуснем Миния Хорч, така. Така, сега им разтепим арчерите. Бум. Това е малко фейл. Така, сега да му пуснем Гоблин Барел. След това му пуснем зад. О, пичове, тази атака провървя много добре. С това мисля, че му унищожавам кулата. Не! Добре, хора, мечтите още не са свършили. Нищо не е свършило. Рокет унищожи скапаната му китарка. Не! Добре, дами и господа, тук кулата ми е рип. Но той ще се спаси. Дами и господа, признайте му кулата зарипнала. Кулата му е рип, дами и господа. Бум! Нанесе особено повече демидж на кралската кула. Бум! Левър атак, господа. Сега му пуснем Миния Хорч за вече левел. И да се свършва с този скъпаняк. Така, сега му пуснем Гоблин Барел. И си рип! Сега, дами и господа, само трябва да държа резултата така. Дами и господа, резултатът трябва да бъде задържан. Резултатът трябва да бъде абсолютно задържан задължително. Мускитарка. Дами и господа, трябва да му рипне кулата. Кулата трябва да му бъде унищожена. Дами и господа, в първи епизод от канала за Clash Royale, това е победа. Добре, много добре започва този епизод. Така, аз съм в клана на Дидака, вашия, може би, любим ютубър на някои. Така, чакайте да видим офертите, много смотано. Чай си купим една лексурия. След това да отидем до нея. Нямаме пари, дами и господа, си апдейтнем. Така, искате ли да направим един турнир? Не ме интересува, правим го. Добре, това ще продължи доста дълго, но има шанси да загубя. Пак играя с почти фул дека гоблини. И мисля, че той е супер бъгнат, защото абсолютно с нищо не ме атакува и не ме спира. Така че то ми е сигурна победа с него. Така че, дами и господа, отваряйте шампанското. Дами и господа, отваряйте шампанското, сигурно е победата ми. Още една победа за този епизод. Фак! Той има спарки, нещастник. Лешпер. Рокет, моля ти се. Моля ти се. Хора, I am the boss.
I am the queen, тан. Така, сега му пуснем един за Рипкула. Хора, това почти с цялата ми сигурност е втора победа за тези епизод. Почти на цяло съм сигурен, дами и господа. Така че не се притесняйте. Този москитар не може да ми направи нищо, защото е скапан. Аз ще му пусна Роки 3 левел. Миния корди нямам заради това. Не, шпер такъв. Не, рип майко. О, дами и господа, тук е много вероятно, много вероятно да го победя. Много. Супер много вероятно е да го унищожа този лишпер. Той ми пусна шибането му в парки. Но това не ми помага. Това въобще не му помага, да не го. Въобще. Сега ще и какво ще ми се случи с колата. Так, зад. Рип. Добре, може и колата ми да рипне, ама неговата крачка също ще рипне. Дами и господа, той не може да ми рипне колата! Иллюминати дискомформе, дами и господа, унищожи го този лешпер. Дами и господа, в другия епизод ще продължим турнира. Чао, абонирайте се за канала ми и дайте едно лайкче на клипа. До нови срещи!